Така, чак. Добре. И преди хубаво си беше вградено. Къде ги сложихте тези отделни прозорци? Сега всеки път преди стрим голямо наместване. Така, дали е добре, един бог знае. Така, ой, то тръгна бе. Ей, здравейте, моите хора! Бе, тръгна! Стойте, първа вратка! Всичко живо май е затворило. Опа, тук има един ден не е затворил. Ох, то тръгна бе! Лети, лети, лети! Защо не вземаш ти? Айде, сто бе! Колко са? 1295. Браво бе! Браво бе! Не, не, не. Така, това беше много напрегващо за първа врътка. Не, не, не. Секунда сам. Добре. Това за... Като си представите... Че аз не я, че я заложих последния момент, защото тъкмо влизам. Чакай, набързо викам една десятка да сложа, да не изтърва вратката. Добре, че заложих. Добре, че заложих. Защото ако не бях заложил, ще си изям газа от всякъде. Така. О, днеска ще бъде авиатор сесия, ама май няма бъде авиатор сесия, да ви кажа. Защото, какво повече да чакам? Баланса го дигнахме жестоко от първа вратка. Е, такова начало май съм нямал. Ми никога. Такова начало никога съм нямал. Тук ще позакръгля още някой лев, все пак да поиграя. О, направо наистина съм го бутал този самолет. Ще кажеш, съм го бутал, ще кажеш... Не знаете какво усещането направо е ужас. Айде, махам съхем да си почина малко. Че нещо не мога да говоря много в момента и ще се включвам, ако става нещо. Давай, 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 давай. Добре, тръгна. Въпросът е, че не знам какво да правя. Айде бе, защо? Оп, добре. Ама сега сигурно ще ме яд. Ама след този екс не ми се вярва пак да отиде на... Добре, добре го взех. Супер го взех. Що след 100 и кусор екс, не ми се вярваше пак да отиде на 100 и кусор екс. Въпреки, че има такива случаи. Не е да няма. 19 екс. Си е 19 екс. Продължаваме нататък. Я бе, пак ли бе? Добре, тръгна. Ма, айде сега какво да правим е въпроса. Аз ще го изчакам. Аз ще го изчакам пак да видим. Знаех си, че трябваше да го взема. Няма пак да дойде на 100 екс. Нямаше пак да отиде. Вземи си 20 да ти е мир на главата, горница си е супер. И още една магическа и отиваме на слотове. Мислих да е авиатор сеси, ама не. Няма смисъл, дигна супер много баланса, няма какво да правя авиатор сеси. Ще ходим на слотове. Последна врътка правиме. Дай изгърми нещо сега. Така, започваме с великденската версия на Frog Story, да е нещо тематично да започнем, тъй като днес поне при мен е Великден. Вие кога ще гледате клипа и да я синявам. Но честит празник на всички. Надявам се да сте си изкарали един готин Великден. Поне при мен беше наистина готин, защото знаете, вече в нашето забържено ежедневие, така семейно да можем да се видим с приятели, семейство е доста по-рядко. Днеска сутринта се събудих, чукахме се си яйца, това беше готино. Цял ден бяхме на една вила, бяхме се събрали по семейно така. Родата, айде така да го кажа. И да, готино си изкарахме, племеника ми беше там, беше супер забавно, той винаги като там няма скука, абсолютно няма скука. С него се разхождахме напред-назад из селото, даже се изгубихме малко. Той по едно време вика, чичи, чичи,
дай тук наляво, дай тук надясно, я тук напред, я дай пак наляво. И по едно време си викам, бе боже, аз не знам къде се намираме, как ще се върнем обратно в къщата. И да, оправихме се, на мен ориентацията ми е много зле, ама се оправихме. Опа, какво стана тук? Добре. Опа, браво бе! Тук какво може още? Не може? Да, ой, дамата ще вържа по 7. Добре, нещо по 8, масак? Не, то пък нямаш как. Добре, по 7. Това беше интересно. О, тя си продължава. О, ма тая си дигна бе. Та така де, та исках да ви пожелая живи и здрави най-вече. Много щастливи. Късмет да имате естествено. И любовче. Без любов, знаете, няма на къде. Така, ами, ако става нещо, ще се включвам. Много лошо ги подкарах. Я малко на 10. Много лошо ги подкарах. Айде де! Айде де! Гледай как почва яко! Добре, да, тук върза малко на 10, дигнахме малко. А, не, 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 трябва да се смъкнем, не трябва така. Много ги подкарах смело днеска. Така, сега ще видите какво ще направим. Малко бонусчета ще купуваме. Знаете ли защо го реших? Защото сега ще метна плодовите. Видях как ми тръгна сесията от началото. Ще метна плодовите на 4, 6, 10. И накрая нещо ще очаткам парите. По-добре да гледам малко скатери, нещо да си купувам бонусчета от това онова. По има шанс сякаш да дигне, да ви кажа. Въпреки че пък, нали, с купуването на бонуси ще я сколасам, ама сега ще видим какво ще стане. Така, чили хийц. Тук какво? Май не съм е снимал още или съм е снимал, да ви кажа честно казано, не помня и не знам. Трябват ни някакви неща отгоре да се падат. Ах, айде бе, аз докато я обясня, то свърши бонуса. А, не. Добре. Отгоре трябва да има някакви мини бонусчета. Не знам даже как да ги обясня, мини бонусчета ли, как да го кажа, фичъри някакви. Ама нищо в случая. Много тъп скатер. 160 лева дадохме. 27 лева ни даде тя. Ще купя още няколко бонуса. И не знам как да ги монтирам после, но може би ще монтирам първия бонус и после най-интересния бонус. Не знам. Ще видя как ще го правя. Защото, примерно, на една игра в много често случай купувам по 3-4 бонуса. Няма да ги слагам всичките, защото повечето са тотал щета. Абсолютно винаги. Няма начин да има винаги хубави бонуси, въпреки че този изглежда сякаш, че ще бъде приятен. Така, пети бонус! До сега работата не е добре особено. Добре. Това умножава по 2. За първи път да го видим. По 2 умножава абсолютно всички турбички. Това си прави Мега Лейса. Да, аз ги обясних вече. Добре, тук доста място ни направи. Е така, постоянно трябва да има фичърчета някакви отгоре. Опа, по 2, ама не е на цяло. По 2 е само на колоната. Добре, о, пак по 2 на колоната, добре. Така, този тръгва много приятно за момента. Така, важното е да не наприключва. И отгоре постоянно трябва да има някакви... Добре. Този отключва Рио. Тук май и този скатер ми струва, че ще ни покаже всичко каквото може да прави. О, браво бе! По 2 на този Рио. Така, браво. Тук има вече доста място, разширени сме. Разширени сме. Разширен е екрана. Сега просто съм убеден, че ще има в коментарите, да, Петровка, разширен си. Не, не съм. За екрана говоря. О, някой път направо не мога със себе си. Не издържам. Така, а не, не приключвай. Добре. Сега това колектва само тази колона. Иначе има такава стрелкичка, която колектва абсолютно всички турбички. И става зверско яко. Ама, нали. И цаката е да има постоянно някакви множители от четва онова.
накрая да ни се падне един глобален екс с глобален колектор. И може да стане зверска луница. Мисля, че глобалният екс май е до 10. Сега, примерно, ако тези ги колектне всичките, умножи ги по 10, може да стане, нали? Мама си... О, добре! Това го изтървах! Браво! О, добре! Отключи! О, този кадър май ще е хубав! Айде бе, знаете ли хора как ми трябва един глобален колект сега? Може да стане зверско. Поне върна парите, между другото. Ние на колко е почнахме, не помня. Ай, май повече скатер няма да я купувам. Добре. Този скатер, ако реши да е дълъг, може да е много дълъг. Оп, добре. Браво. Когато се напълни цялата колона, умножава по 3. Както сега преди малко случая. Браво, бе. Браво, браво, браво. Много хубав скатера беше. Хубав беше. Ева, what the... Искаше ми се още. Малко на кучи-кучи, въпреки че аз съм ви казвал може би 1000 пъти, че това е мегалейса, който аз най-най-най-най не харесвам. Никога нищо не съм хващал на него. Сега ще вземам 15-те вратки, защото 7-те са ми много малко. Никога нищо не съм хващал на него. В повече случаи с катерите, независимо който взема, ми е голяма боза. Не знам. Просто, ако някой е хващал на него нещо, е вала. Ама аз не съм. И после ще тръгна да купувам бонуси, ма той яде, яде, яде. Така че тук ще купя този и ще купя още един. Този, който е 7-те врътки. И повече, два бонуса само ще взема и не повече. Мъча я! Не е да не я мъча, играя я. Дори купувам бонуси, играя я наръчно, но просто тя не ме харесва. Ма изобщо. Айде, молата нещо, дай бе кучи, кучи. Дай покажи ми, че опровергай. Опровергай. Мали, днес какво ми става, бе? Опровергай ме. Ама като гледам, и той май ще бъде много зле. Айде бе куче бе! По един лаут стои, но и прънци, прънци. Нищо. Добре. Тук малко асаци стои, но и колко е това? 77. 50 екс дати. Ей, последна. Ебе, те да знам. Айде, ще купим още един, само че този път 7-те вратки. Пак 3 скатера. Хубаво е когато са повече скатерите. Ако са 4 скатера, мисля, че бяха 12 вратките, когато са за стики лаудовете. Ама не съм много сигурен дали бяха... Да, 12 си бяха. Дали не бяха 9, бе? Не знам. Добре, тук е хубаво генерити, но мисля, че ще приключим до тук. А, това ме изненада. Сега не трябва на четвърта само. Уау, че сме огънче. Айде те. Еми. Бай, бай. Повече скатери на тая не купувам. Така, Тор Мегалейс. Я. Е, 22 вратки съм бил фанал последния път, тук 113 лева ми е дал. Дайте пак да видим, въпреки че тези 22 са толкова безсмислени, ма пак ще ги мъча да ги фана. Много трудно, дори 22 вратки да са пак... Айде объркай се дадеш плюс 4. Плюс 4. Ех, не. Няма плюс 4, 10 вратки, рискувам ги буквално един път и приключвам. Ако ме отвърли, повече няма да я вляза днеска. Добре. Айде, 18. 18! Браво! И сега е тука. Е големия. Оу, добре, 22 вратки. Браво! Ох! Не се радвам да ви кажа. Радвам се, ама гледам да не се радвам, защото... Защото просто... Е много трудна, дори с 22 вратки и пак може нищо да не даде. Така, тук започва с нощите ли, което ме очудва.
повечето случаи, когато почне с множители, скатера не е лош. Защото има случаи, в които от началото прави доста празни врътки, направи 2x и след това дава чука. Което чука, естествено, не е хубаво да го хващаш на 2 или 3x, трябва ти на по-голям x. Затова този скатер си мисля, че може би ще бъде не лош, защото вече съм на 6x, а чука не го е дал. Опа, за него говорим. Да, валета. А, и тези. О, и втори път ще не даде чука. Ау, ако имаш 16-силния символ отпред, може да стане страшно. Но да, виж, не е лош скатера, точно както си мислих. И това беше скатера. Не, нали, продължаваме, има още врътки, ама втори път чук да се падне е почти невъзможно. Смисъл, пада се, не е да не се пада, случвало ми се да се падне втори път чук, но в много редки случаи. Наистина много редки случаи. Както казах, повечето случаи го дава на 2, на 3, на 4x, нещо този род го дава чука. А ако не ви, ако имате 22 врътки и не ви го даде до последните, трябва да знаете, че ще изгърбите яко накрая. Ще бъде зверски скатер. Така, аз тук говоря, ама хищ не си гледам играта за какво иде реч. 10 врътки, 9 остават. 12x сме, горе-долу добре вървим. Ако може, поповете до края. Ако може да направи някаква готина линия до края, ще е супер. Ма и така да е, добре. Много е добре даже. Оп. Тук какво ни трябва? Поп на трета? Не, валета. О, добре. Валета доста. Така. Ай, скарай отгоре един поп на първа, втора, де факто. Не. Добре. Така. Десятка отпред ни трябва. Ма нема. Ей, че добре бе, 460 лева направи бе. Да ви кажа, не очаквах изобщо. Особено като видях, че последния път съм хванал 22 врътки. И си мислех, че ще ме отреже, но пак даде 22, което... Честно казано ме очуди. Дама отпред и да се приключва. Не. Еми супер, хареса ми скатера много. 478. Не знам дали няма да се обърка да даде още един път 22. Алча ли съм? Ще пробваме все пак още един път 22. Не, знаете ли, на 22 няма да е. 18 ще ги взема. На 22 мисля, че ще ме отрежда този път, затова 18. Оптимист 18. То не надокара до 14. Мали. Айде. Добре, браво. 4 пъти го вратна, 5-я път го даде. Така. Джусанчи! Това е може би единственият скатер, който като го видя, така отвътре ми трепва нещо, защото го знам какво може да прави. Айде, Джусанчи, и на хубав залог сме, давай нещо свестно. Опет. Ау, като ми тръгне така с диаманта, направо ми се преобръща нещо в бебе. Айде, дай си ретригари си път да видим какво ще стане. Абе, нещо много зле върви. Добре. Тук има портокаляк малко, добре. Въпреки, че не стига. Поне 100x, поне 100x да видим. Добре. Така. Айде сега изгърми. Изгърми, друг път. Колко? 195. Айде. Браво бе! Хора, пак хванахме скатер на екстра джуси. Има ли втори, ще има и трети. И за трети ще я мъча. Много често ми се случва да делим и втори, дава и трети. Затова и за трети задължително, но нека да видим втория първо, какво ще бъде. Не тръгва пак добре, въпреки че от началото не ни трябва да тръгне особено добре. Въпросът е към края да направи нещо по-свестно. Ето и сливаченце, какво да го правя? Какво да го правя това сливаче? Айде бе, Джуси!
Айде бе! Кажи, че е сега така ще не остави. Ето, найс. Мале, няма 10 екс, на 4 лева сме. Оп, добре, тя повече плати след базовата, след скатера бе. Оп, трети, айде. Айде бе. Браво бе! Хора, пак фахме скатер на джусито. До сега не бяха нищо особено скатерите, даже не знам защо се радвам. Ама, все пак е трети скатер. Добре, този почва с линия. Тука мисля вече, че ще стане нещо. Щом почва с линия, така, може би е предразположена да дава, си мисля. Добре, има линии. Този може би ще е хубав. Оф, стига говори напред, бе, Петровче, бе. Стига мълчи там си, гледай си играта. Така. Ай, ай. Значи, между другото, разбирам да говоря на вас, ама като почна да говоря на себе си, не е добре работата. Ама, хайде, ма, две вратки остават, не си дава нищо. Ау, да, мале. И 10 екс няма тука. Кво говориш? Ако сега смъкна на един лев, ще избрише сигурно едно 100 екс поне. И че спрях без да искам. Ама на дебеличко няма никой. Айде бе. Айде обед. Оу, браво бе! Хора, хвахме скатер на екстра джуси, четвърти на 5. Оф, пак се зарадвах. Ай, ай, стига де. Стига де. Аз си бе, ретригъра ще направи страшна работа и сме на 5 бе. Оу, добре, то ще е хубав вече. Браво. Така, поне 100 екс дай, на 5 сме. То близо вече 100 екс имаме, така че. Ей, един хубав скатер от 4. Един хубав. Доста се изложи в началото, джусито. Доста се изложи. Така, само че дай сега вече и на големите сме. Нещо по-така. Джусанчи, на 11 сме. Саориса. Харима, джусо. Гледай. Но добре. Близо 100 екс има, абсолютно доволен. За пети не мисля да я мъча. Ще закръгля, естествено. Няма начин да не я закръгля. Но за пети няма да я мъча вече. Абе, не. Ще я помъча. Сливаци! Добре. Ще я помъча и за пети, да. Хора, хванахме... Ууу, 4, браво бе! Хора, хванахме скатер на Big Bass Bonanza. Ах, тъй зарадвах се, ама не е особено да ви кажа. Защото като знам колко ме е мъчила тая и колко ядове съм имал с тая, просто ви е бедна фантазията. Не знам дали ви е правил впечатление, но повече случаи, когато... Ууу, 7000 лева риба. Е, това беше дебела риба. Не знам дали ви е правил впечатление, но повечето пъти, като я имам в клипове, не хващам скатера изобщо в клипа. В смисъл, просто я слагам да видите, че сте я играли. Но аз скатери на тази игра специално ми е супер трудно. Вие, доколкото гледам, харесвате я, доколкото чувам така, хващате не лоши неща, но при мен е просто е малко бозавичка. Един от случаите, която поредната игра, която не ме харесва. Добре. Трябва ни още един рипар. Колко вратки има? Хайде, пусни се още едно рибарче, така за 10 по 2. Или ще го даде последната вратка, или няма да го даде. Си мисля. А, добре бе, даде го. Не е последната, ама... Даже, що па не вземеш от тези вратки да дадеш още един. Я, объркай се още един. А, да не си проста. 10 по 2. Айде, тука вече е малко по-потенциал работата. И сега къде ми е рибата за 7000, да питам? Искам си рибата 7000. Не ме интересува. Сега ми я върнете. И на по едно да бяха ми я дали, щях да съм супер доволен, ама. Добре.
ми 100x даде. Браво, бе! Това да го гледам го и не вярвам на ушите си. Направо не вярвам. Мамай ще ни приключи, тя 100x направи, каза стига. А, добре. Викам 7000 риба, то ми дава 7 лева рибок. Така, и последна. А, нещо ми текна супола. Много лошо. А, добре, супер, доволен съм. Даже много да ви кажа съм доволен. Браво. Така, Джеймс Бонанзата малко някой друг скатер да купим. Аз ви казах, че ще бъде сесия купуване. Първо ви казах, че ще бъде сесия авиатор. Не беше. После, че ще е сесия на дебело. Не беше. После, че ще купуваме бонуси. Забравих. Та сега вече се връщам на това да купуваме бонуси. Ой, чакай бе. Чакай, че говоря с хората. Изтървах скатера си. Така, тук има 5 бонусчета, както ги виждате топките отясно. 5 бонусчета ги фърля. Всеки един бонус прави различни неща. Колосален символ е голям символ. Това е. Трябва да напълним кръгчето. Като напълним кръгчето, дава ни ретригър. Вече множителът няма да е по 2, ами ще е по 4. Ей, колко малко ни трябва. Айде бе, още малко бе. Оп, добре. Вече имаме ретригър. Сега наново ще даде 5 бонусчета. Но вече сме с общ множител по 4, което е добре. Wild Gem. Ай, е това ма изгади. Принципно не трябва да хвърля толкова малко лаудове, трябва да хвърля повече. Squares е такива квадратни символи прави, което е малко тъпичко да ви кажа. Ох, този беше горе-долу голям, такъв колосален символ. Lucky лаудове, доста лаудове хвърля. Общо взето, Gem лаудовете и Lucky лаудовете е най-потенциалното, което да може да въдигне на последващо ниво. Но случая тук ни приключи. Айде, дай пак да вземем. Давай. И четвъртия бонус ще е много зле. И да ви кажа, ще купя един да закръгля пак на тази и си ги тегля 1000, защото ще ги очаткам. Там да имам 500 лева горница, да знам, че... Така. Да знам, че има някаква горница, защото видяхте от 2000 до 1000 смъкнахме. Файда повече нема. И бонуси купувахме, авиатор играхме, Crazy Time играх, какво ли не правих. Общо взето. Така. Какво става бе? Защо не ми тръгна директно бонуса, ами нещо тръгна пред някаква игра преди бонуса. Много странно. Така, добре, направи някоя линия с нуклеара, което е направо чудо. Е, много тъпо ги редиш бе, човек. Squares. Добре. What? What? Какво стана бе? Какво стана, бе? What? Е, не! Е, не! Хора, аз това Square го мисля, че е някаква зверска простотия. Повече случаи Square, че прави едно квадратченце и приключва. Разбирате ли, няма нищо в този Square винаги. Какви бяха тези скуерове? Какво беше това нещо? Не разбрах. Няма теглем. Тука сме. Значи 5000 ни е граница. What? Направо ти казвам. Така, мадам Мегалейс. Последния какво ми е дало? Ай, 13 лева ми е дало на лев 40 последния скатер. Много зле. Много зле е бил последния. Така, сега да видим днес какво ще направи. Купуваме първи скатер. Ще ги купя тук задължително няколко. Поне пари има. 5000 казах е границата. Мале, тая Джеймс Бонанза направо ма... Ей, стига да е. 10 по 2 ужас. Тая Джеймс Бонанзата направо ма побърка. Разбирате ли, седя и гледам. Аз не мога повярвам какво стана тука. Не мога повярвам.
но и винаги хора забелязал съм. Най-големите ми печалби са на игри, които аз не играя. Винаги така се случва, бе. Те игри, които най-много играя, на тях нямам нищо. Но ето, типичен пример е James Bonanza. Сега, колко беше? 4800 на 24... Над 2200... Около 2200X, да кажем. Абе, няма да го смятам. Около 2000X. Някъде да кажем. Типичен пример е тя. Игра, която изобщо не играя. Смисъл, много редки случаи. Като цяло не я харесвам особено. Но ето цър Чорли Зверски. Друга Wonder 3-то сега наскоро, която беше. Игра, която па изобщо не играя. Max Wina ми на тъмбалината. Игра, която също не играя. Винаги, сега имам една, която пак така ми направи нещо зверско, но няма ви кажа коя, защото точно не съм качил клипа. Винаги игри, на които аз не играя, на тях ми прави зверски печалби. Което е супер алогично. А има такива като Олимпа, примерно. Олимпа, де го мъча. Ма един път не съм го видял да ми направи премиум символ на петица. Нема! Така че трябва да се играе. Наистина, това съм казвал 10 000 пъти. Не знаеш откъде ще ти се цъкне птичката. Просто не знаеш откъде. Така. Чай за още един. Мале. Няма. Ми да. Това скатер ли е, кажете ми? 160 лева дават и 8. Скатер ли е това? Купя един последен на 2.40 и се махам от тук. Другите 100 и нещо ще ги закръгля някъде и 5000 тегля задълже. Айде пак! 2.40, молате! 25X с 12 врътки. Ей, чак аз не си вярвам. Добре, 5X, повече врътки. Ей, ще магати. 8 по 5. 5X е добре, ама поне 10 врътки ли да бяха? Де да знам. Браво, бе! Една врътка ми трябваше дори! Не ми трябваха 10! Една врътка! Браво, бе! Не! Браво, бе! Направо не мога вече! Ето не го очаквах! 8 по 5 изобщо не съм го очаквал, че ще изгърми! И пана 2.40! Оп! Ай, как тръгна извалетата! Ох, той беше страшна дама, хора. Това беше страшна дама. Така, ах, как тръгва из поповете. Добре. Ай, главата ма заболя. Главата ма заболя, ви казвам. Направо ще ма стегна мозъка. Добре. Ако говориш? Перфектен скатер! Направо един път! Граница 6000! Отиваме и купуваме бонуси на някъде другаде, не знам. Отиваме вече, не знам, ще купуваме яко. Така, айде и първи скатер тук да вземеме на Лимпито, ама той е модерния Лимпи. Да го видим и той какво ще направи. Този, може би от купуването на скатери, тази е играта, на която съм купувал най-много скатери и никога нищо не ми е правила. И да, така заребявам се да ви кажа, защото гледам много хора се Max Win-ове на нея. А пък на мене май да ви кажа 100X ми е труден. Повече случаи е нещо от сорта на 20-30X. Сега ще ги купя няколко скатери, пари има и дано направи нещо. Хубаво е да ви кажа, това ми е първата толкова зверска сесия на купуване на скатери. Имам няколко сесии, които са закачване. Така, прилични са, хубави са наистина, но е тази ми е първата зверска такава. В повече случаи купуването ми на скатери сесии е тотал щета. Буквално 500 или 1000 лева си ги взима за... Е така, чувате ли штракането на пръсти? Е така ги взима! Буквално някой път сесиите продължават 20-30 минути и няма нищо никъде. Така че внимавайте, не прекалявайте и купувайте разумно скатери. Нали, знаете, аз много често дори не искам да купувам скатери, защото почнали да купувам става лошо.
и отбягвам наистина купуването на скатери, така че наистина много внимателно с тях трябва. Този беше Total щита, да видим още един. Добре, той беше горе-долу приличен, да кажем. С една идея, не ни изби купуването, ама... На 2.40, магическия залог. Дай да пробвам и един на 2.40, въпреки че виждате само по един купувам на 2.40, защото нещо много дебело вече ми идва 2.40. Тоест 240. Така, секунда. Множите ли, браво. Така, ух, че хубаво тръгваме. Добре. Вече имаме 6x. Глобален. Лила? Не. Айде, Лимби, фърляй. Фърляй тея множители, хич, не съм стеснявай. Добре, ама това е така и нова това 2x сега. Какъв е? Хора, може да върли до 500x множител. От това 2x, какво да го правя? Въпреки, че 2 по 2 събират са. Ама друго си е да ти изчатка едно 50, 100, 250, 500x от началото. Тъй да помиришеш Макс Уина, деца вика. Ама още не ми се е случвало подобно нещо. Надявам се някой ден да го видя. Така, 11 глобален вече направихме. Добре, за момента не върви изобщо зле. Така, 16x глобален. Вече може да почва да прави каскади на поразия, защото имаме не лош екс. О, добре, 5 вратки още, браво бе. Така. Този ми се намирисва ми на потенциал, скатер. Има доста вратки, глобалния екс вече е 20 близо, 19. Ей... Добре. Добре. Айде сега фърлей. А така, ще ме слушаш като ти казвам. Още каскади. Ах, че няма още каскади. Но супер, 27x глобален. Опа, браво. Избихме го, даже и леко горница от този. Така, фърлей, Лимпи. Фърлей. Айде, фърлей бе, Лимпо бе. Айде, Лимпи, фърлей. Ей, не фърля. Ай, Лимбо. Е, сега фърли вече. А така. Добре. 29x глобален. Браво, бе. Ей, горница има от този скатър. Повече няма купувам. На този повече няма взимам, ще ходим някъде другаде. Така. 31x глобален. Ау, то са 60 стотинки. Вай. Добре. Каскади. Добре. Пръстените. Ах. Но супер. Този скатър ми хареса. И да ви кажа, май ми е първия скатер толкова хубав. Да, май ми е първия. Така, Wild West Gold. Последния на колко? На 2 лева ми е дал 28. Сметни. За каква гавра иде реч? Дай да го видим сега. Днеска как ще бъде. Щях да кажа скатер, показ го купих. Прост. Така. Зле почваме. Добре. Wild. Ретригър ни трябва. Айде да е ретригър. Та, звездичката. Да. О, почта един може ли? Звездичката е... О, спри. Оп, добре. Ретригър. Най-хубавия ретригър. Не знам дали е най-хубавия да е. 8 вратки. Принципно 2 звездички са 5 вратки. Не знам дали може да даде 4 звездички. Никога не ми се е случвало. Най-много съм виждал 3. Така, ретригър пак. И лаудове вече, защото... Добре. Ретригър или лауд? Лауд, ретригър. То тук лауд накрая не може бе. Така. Не ми харесва нещо как се върти. Лаудовете ги няма бе, баци бе. Лаудовете ги няма. Добре. Този го намести хубаво поне. Хубаво го сложи тоя. То горе не ми хареса. И гледай какви малки ексове, само по 2x. А то може по 5x да има, примерно. Добре, 3x. Ей, шка и шмачува тая игра. Направо говоря и шка и шмачува. Добре, ух, тук доста нареди бе.
Трябва ни на четвърта. Уаут определено. Ама е там на... Ми да, някъде по средата да е. Ами то тук май вече всяко е най-ще или биквин някакъв. Ама много ни трябва ретригър още един. Уууу, най-силният ретригър! Не, не ни трябва ретригър, Уаут ни трябва на четвърта. И най-силният накрая. Най-силният накрая. Аааа, гледай как минаха, бъй! Как минаха накрая. О, добре, и този е добър. Браво. Ао, как минаха, човек! Ах, че гнусна история беше това. Добре, имаме ли още? Не, нямаме. Браво, бе, супер. Така, колко? Моите котчета. Приключих. Закръгляме на 7 и 100 дори. На 7 и 100 ще закръгля. 100 лева си оставям утре за кафето. 7 ги тегля директно. Е, пати яката сесия. Много ми хареса, ви казвам. Много, много, много ми хареса. Направо да ви кажа, си е за заглавие мисия невъзможна. И то поради причината, че... Наистина нещата, които се случиха днес, да направо ми се виждаха невъзможни. Особено както тръгна с авиатора от началото. С първа врътка, направо. Супер, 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 супер. Днеска имаше много скатери, много неща видяхме. Адски много ми хареса сесията и се надявам и на вас много да ви е харесала. А вие, внимавайте, не прекалявайте. Играйте разумно, спазвайте всичките златни правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под всеки един клип. Също така, там може да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Палец нагоре за клипа, задълже. Който иска да се абонира за канала, да ми направи моя кеф, защото аз се старая да ви направя вашия кеф. И това бях аз, хора. Петров Слъц. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Мали, тук с последните думи оплюх си цялата клавиатура. Какво се разплюх, не знам.